Това са поколенията след Сим: Арфаксад, Сала, Евер, Фалек, Рагав, Серук, Нахор и Тара. А Тара имаше 3 синове: Аврам, Нахор и Аран. Аран беше баща на Лот. Аран умря преди баща си Тара в Ур Халдейски. Аврам и Нахор си взеха жени. Името на Аврамовата жена бе Сарая, а името на Нахоровата жена Мелха. Но Сарая беше безплодна, тя нямаше деца. Един ден Тара взе сина си Аврам, снаха си Сарая и внука си Лот и напусна Ур Халдейски, за да се засели в ханаанската земя. Но щом стигнаха до земята Харан, останаха там. Тара живя 205 години и накрая умря в Харан. Докато беше в Ур Халдейски, Господ говори на Аврам: излез от отечеството си, от рода си и от бащиния си дом и отиди в земята, която ще ти покажа. Ще направя от теб голям народ. Ще те благословя и ще прославя името ти, за да бъдеш за благословение. Ще благословя онези, които те благославят, и ще прокълна всеки, който те проклина. И чрез теб ще се благословят всички родове на земята. Когато Аврам беше на 75 години, след като баща му вече беше умрял, той взе жена си Сарая, племенника си Лот и всичките им притежания и слуги и се отправи към ханаанската земя, както Господ му бе заръчал. По пътя си към Ханаан, Аврам мина през местността Сихем до дъба на море. По това време там живееха ханаанците. Тогава Господ се яви на Аврам и му каза: на твоето потомство ще дам тази земя. И Аврам издигна олтар на Господа, който му се яви. После напусна местността и се премести към хълмовете, източно от Ветил, където разпъна шатъра си. Там той издигна друг олтар на Господа и призова Господното име. После Аврам продължи пътуването си на юг към Негев. Но там настана голям глад, така че Аврам продължи да пътува надолу към Египет. Когато бяха близо до Египет, Аврам каза на жена си Сарая: зная, че си красива жена. И когато египтяните те видят, ще си кажат: тя му е жена и ще ме убият, а теб ще оставят жива. Моля те, казвай, че си моя сестра, за да се отнасят добре към мен и да опазиш живота ми със своята дума. Щом Аврам влезе в Египет, египтяните забелязаха, че Сарая беше много красива. И придворният началник я похвали пред фараона. Така че Сарая беше отведена в двореца му. Фараон се отнасяше много любезно към Аврам и му даде овце и добитък, магарета и камили, както и слуги и слугини. Но Господ порази фараон и дома му с тежки болести поради Аврамовата жена Сарая. Тогава фараон повика Аврам и му каза: какво е това, което ми стори? Защо не ми каза, че ти е жена? Защо каза, че ти е сестра и аз я взех за жена? Сега ето жена ти. Вземи я и си иди. А фараон издаде заповеди на слугите си, които отпратиха Аврам, заедно с жена му и с всичко, което имаше. Тогава Господ каза на Аврам:
Излез от отечеството си, от рода си, от бащиния си дом и иди в земята, която ще ти покажа. Ще направя от тебе голям народ. Ще те благословя и ще прославя името ти и ще бъдеш за благословение. Ще благословя онези, които те благославят, а ще прокълна всеки, който те проклина. И чрез тебе ще се благославят всички земни племена. Битие, глава 12, стихове от 1 до 3.